Най-големия проблем на цигарите е не това, че увреждат белия дроб, а това, че стесняват кръвоносните съдове. Всички гледат какво правят цигарите на белия дроб и как го увреждат, и не казвам изобщо, че не го увреждат, те го увреждат много сериозно, но това, от което трябва да се страхуваме като пушим, или причината, поради която не трябва да пушим, е, че стесняват кръвоносните съдове, защото къде има кръвоносни съдове? Абсолютно навсякъде. И не само ги стесняват, но и ги правят по-малко еластично, и което означава, че хем не достигат достатъчно хранителни вещества, защото просто кръвопотока не е достатъчен и хранителните вещества не достигат до всяко едно място в нашето тяло, защото имаме кръвоносни съдове абсолютно навсякъде. Те стават по-тесни, по-малко кръв стига, по-малко хранителни вещества, стават по-тънки, което означава, че е по-вероятно нещо да се спука, и в същото време, понеже са по-тесни, когато има нещо, което не трябва да е там и трябва да премине, е много по-вероятно да се запуши. Затова много често млади хора, които уж нищо им нямало, обаче пушат цял живот и са били иначе в добро здраве, изведнъж хоп, инфаркт или инсулт или нещо подобно се случи и си заминават, за жалост, много често. Затова не се страхувайте толкова от какво ще стане на белия дроб, а трябва да спрете цигарите заради кръвоносните си съдове, защото това е много по-опасно, отколкото последствията за белия дроб, които идват много по-късно.